Сайтът Новите родители има така добра популярност сред новите родители и преценихме, че подкаст поредица, създаване на подкаст поредица е едно добро допълнение за нашите читатели, тъй като в днешно време, в съвременния живот, човек е много ангажиран и има много задачи пред себе си. Слуша аудиокниги, чете виртуално и подкаст се слуша много лесно, а може да бъде много полезен. И така на 5 април 2021 година ние стартирахме нашия първи подкаст, като идеята е да бъде подкаст поредица за ежедневните предизвикателства, които стоят пред новите родители, с важни въпроси за възпитанието и отглеждането на техните деца, но и за отношенията на самите родители. И гостуват ни експерти, така че се надяваме да бъдем наистина полезни. Това е доста сложен въпрос. Подбирането до голяма степен е предизвикано и подшушнато, бих казала, от нашите читатели, тъй като следим кои теми са интересни за тях, кои ги вълнуват. Гледаме да бъдем актуални като психология, като здраве, като отношения и това, което наистина би било полезно да откликнем на техните необходими, да откликнем на техните нужди. Да, много хора реагират и всъщност така се раждат и някои провокирани теми, защото виждаме как някои теми наистина много вълнуват читателите. Например, книгите, четенето. Хората искат да научат децата си да имат отношение към литература, към книги и това е една тема, която сме имали на два пъти разговор и двата пъти е била с особено голям интерес. Също така имали сме и обратната реакция. След направен подкаст, даже мога да кажа кой, направих една много тежка тема за загубата на родител, като гост тогава ни бе Ива Екимова, която е изключителен слънчев човек и се получи един много позитивен и полезен разговор на тази иначе много тежка тема. След това имахме реакции и хора ни писаха: да, точно това искахме да чуем. Наистина бе важно за нас. Така че поддържаме такава връзка. Привлечени качеството на услугата и страхотното отношение на екипа, което наистина е изключително важно, когато трябва да работим, тъй като все пак ние сме две страни в случая. И действително аз лично съм възхитена от професионализма. Да, ние се развиваме и освен, че опитваме да бъдем гъвкави спрямо читателите, искаме да въведем и нещо ново, като вече разговорите ни да бъдат и видеоподкасти, а не само аудио. Първото, което е да избере наистина професионално студио. Защото с това нещо не трябва да се правят компромиси. Слушателят иска да чува добър звук, иска да бъде записано професионално. Това е първото условие. Второто, което е техниката на говора на този, който задава въпросите, е много важна, за да може да стане да стане ясна всяка една дума. Артикулацията не е нещо, което трябва да се подценява. Има и други технически особености при разговор, които са много характерни за телевизия, за радио, тъй като подкастът е един вид радио, когато е с картинка, и телевизионно.
предаване, макар че на запис. Има един такъв момент, когато не трябва да има празни пространства, т.е. въпрос-отговор трябва да бъдат застъпвани, да не се получават дупки, защото това, когато се слуша, тежи. Но това са технически подробности и разбира се, най-важното гостите да бъдат интересни, темите да бъдат вълнуващи. Не. Всички наши гости и епизоди са били наистина интересни. Дори за мен самата, като човекът, който задава въпросите, винаги е имало нещо, което ново да науча от хората, които застават срещу мен и просто гостите ни са страхотни.